Здравейте, честит празник, мили жени! Бъдете здрави, радостни и се грижете за себе си. Веселете се и се радвайте на живота. И не само днес. А сега готови ли сте за минутката на идиома? Ето го и него. Негово величество, to call it a day. To call it a day означава, че вие смятате, че сте свършили достатъчно за деня, достатъчно работа и че е време да приключвате това, което вършите. You can call it a day at 10 p.m., you can call it a day at noon, you can call it a day now. You can call it a day now. В зависимост от това, ако сте работохолици, може да приключите в 10 вечерта, а ако празнувате 8 март, може да приключите веднага и да отивате да празнувате. Днес е позволено to call it a day at noon. So, I am suggesting, let's call it a day now and go and celebrate this beautiful day. Have a great day now. Enjoy yourselves.